Добър ден, приятели! Искам да ви покажа една баня, който се правил и клиента ми се обади, защото имам голям проблем. Заради това винаги казвам, че трябва да намерите подходящи хора за баня. Баня не го прави всички. Баня го прави маестори, истински маестор, защото няма значение ако е истински маестор, обаче за водопровод, за лепене на плочки, рясане на плочки, как трябва да не се слуши това, което сега ще ви показвам как е станало нещата. Ето, гледайте тук как се рязал плочките. Когато се слага това, гледай, виж, гледай какво е получението. Айде бе. Гледайте. Видяхте ли? Какво да говоря? И тук настрани, просто не знам кой правил тази работа, който е много скъп. Плочки тук струва около 80 лева на квадрат. 80 лева. Няма значение това няма значение, просто да няма грешка. Гледай как се реже. Не знам, вече това е не старо, не знам кой, гледай как се реже. Puta madre! Гледай какво е получението. Видяхте ли? И ето и той същото се щупил. Ето тук гледай какво е получението. Гледай. Как се оправи това, не мога да разбера. Не мога да разбера това нещо. Баси май. Ужасно. Гледай какво е това. Гледайте. Това работа ли е? Това работа. Как се оправи това нещо? Никакви маестор няма да разбере как се оправи. Това само трябва да се чупи и да се прави ново. И тук същото, гледай какво е получението. Не мога да разбера това нещо. И тук сядаш на пода. Сядаш ти на пода. Не знам какво е. И ето това е получението. Когато е 4000 лева баня. И няма как. 4000 лева, виж. 4000 лева. Как се оправи това нещо? Само да се чупи, да се прави наново. Ето същото, гледайте. Те го компенсират. Сега ще ти показвам. Ето, те го компенсират. Това се вижда, гледайте. Го компенсира с фуга. С фуга, гледайте. Гледайте това нещо. Не мога да разбера. Е по-добре да се работи с лайсна. Ако не се знае, работете с лайсна. Виж колко разстояние, не знам защо се дал и аз не видял това нещо. И защо това разстояние отгоре, брат? Ужас! Ето, гледайте разстояние. Е след дисокартон, е след окачен там разстояние. Колко разстояние се дал тук? Много съжалявам за човека, който правил